Как реагираме, когато чуем бебешки плач от храстите? Социален експеримент на УНИЦЕФ продължава кампанията «Най-добър старт за всяко дете». Тази година ни провокира да не забравяме да обръщаме внимание на децата около нас. Нещо все пак ме развълнува да няма някоя бебче. Майката да е в затруднение, някъде да е отишла и да го е оставила. Нали сме хора? И да, наистина сме хора. И мъже, и жени, и малки, и големи, почти всички се втурваха към храстите, ужасени, че там има изоставено дете. Сигурно ще да му помогна или просто ще да потърся родители му. Не знам, просто много се притесних, че наистина има изоставено дете. В непоправените си реакции някои захвърлиха задълженията си и вече бяха с крачка напред в действията. Щях да споделя с моите колеги да вземем една служебна кола и нещо да предприемем. За части от секундата така вече имахте план в главата. Да. Веднага исках да позвъня на 112, за да изпратят човек да видят тук какво е положението, за да не бъде изоставено детето. Социалният експеримент е част от кампанията «Най-добър старт за всяко дете». За да ни накара да се замислим, а и да поговорим за това, обръщаме ли достатъчно внимание на децата. Най-важното е да чуваме с тях, да им отделяме време, защото те имат нужда именно от това. Кампанията продължава вече година и половина. Събрала е над 500 000 лева и набира още средства, за да бъдат изградени още центрове за майчино и детско здраве, където родители в затруднение да получат помощ в първите си стъпки като майки и бащи. Дети, ето само главно. Децата са най-важното нещо в живота. Викна дете, има ли го, значи веднага трябва да се помогне. За новините на Нова, Марина Стоименова.